Мисля, че в този добой трудно само може да концентрираме, по-важно е, че спечели като бъде. Да правя анализ на матча, първо иска да кажа, че отбора днес игра достойно, на моменти не играше наш отбор и аз се радвам, че се получи така един доста динамичен и плотен двубой. Голямата част от двубоя говориха видях всички, първият някакво начало по времето, карахме и някакви повече, нещата се получиха, мисля, че нашия отбор е по-добър, съвсем да накрая се получи. Вижте, това е хубав момент, за съжаление знам другата, че Албана с колко години. Аз надявам тази възможност. Хубав момент е наистина. Очаквах този въпрос. Хубаво е да видам клубата на Варна. Дай Боже да имам повече такива моменти. Някакво пъти е това. Не съм смятал. Не. Грешката се. Една купа бях в Испания, ма нямаше. Махна ли сме? Махна ли сте? Значи аз мисля, че достатъчно. Така че сега отиваме да празнуваме.